Спортив със сигурност ще зимува на 13-та позиция. Само че тази атака е гол. Втори гол за Динам. Георги Петков вкарва. И сега драконите са в много добра позиция за спечелването на трите точки. Добър пробив отново на тази гол. Се справя. И подхваща контратака. Това е добра възможност. Страхотен пробив и... Той успя да направи добавка. Тук вратаря на гостите